Географи от Казанлък и региона се събраха на среща дискусия относно проблемите и предизвикателствата в сектора. В град Казанлък още от 2015 година има учреден клон към Асоциацията на професионалните географи и регионалисти, в която членуват около 15 човека. Това са предимно учители по география и хора, които проявяват интерес към тази наука. Впоследствие COVID-криза и други събития, така малко функциите ни затихнаха и сега е повод отново да съберем сили, да докажем и да се покажем кои сме ние. Като имате в предвид, че в момента на тази среща има представители от община Павел Баня, община Мъглиш, повечето са наши колеги тук от Казанлък и с удоволствие са дошли да се срещнем с нашият председател на асоциацията, професор Марин Русев, който е от Софийския университет, преподавател по регионална икономика. Професор Марин Русев, председател на Асоциацията на професионалните географи и регионалисти, подчерта, че една от обединяващите науки в света е именно географията. Ние учредихме в Казанлък секция на Асоциацията, може би беше една от първите 5 секции. Много дълго време Казанлък успяваше да поддържа повече членска маса, отколкото дори Стара Загора. Това да бъдем в общини дойде от факта, че когато създадохме Асоциация на професионалните географи и регионалисти, бяхме много доволни от това, че успяхме за 2 години да обиколим всички областни градове, да увлечеме учители, да разкажем каква е идеята. Като казвам учители, асоциацията е с отворени врати към всеки, който има географско пламъче в сърцето си, независимо какво е завършил, ако уважава географията, ако уважава пространството. Често се шегуваме, че всичко е география и в икономиката, и в правото, и в други науки, биология, медицина, има много пространствени аспекти и ние смятаме, че географията е едно от здравите звена, които обединява света, в който живееме. Може да го гледаме от всяко едно прозорче, но това не означава, че го разделяме. Светът е единен, не се интересува от това дали ние учим биология или география. Ние смятаме, че географията е една от обединяващите послания за света, в който живееме. И в този смисъл, когато направихме всичките областни регионални клонове, забелязахме един проблем. В Дупница не знаят какво се случва в Кюстендил. В Нова Загора не знаят какво става в Сливен. В Свищов не знаят какво става в Велико Търново. И така решихме, че трябва да слезем на по-ниско ниво. И мога да кажа, че ние сме вече 10-та година, до година ще навършим 10 години от учредяване на идеята. Ние днес имаме 27 регионални клона. 27, защото София е едновременно и за областта, и за града. И над 60 общински секции. Казанлък е една от най-силните ни общински секции. И за нас част от политиката на управителния съвет е, така грубо казано, да се навестяваме колегите, да не поддържаме само такива дигитални връзки и да се виждаме. На среща беше обсъдено всичко свършено до сега от асоциацията и бяха набелязани бъдещите цели за изпълнение в сферата на географията в България.